Добър вечер! През утрешния ден до обяд навсякъде ще е слънчево. След това ще се появят купести облаци. На отделни места, главно над северната половина, ще има валежи от дъжд. Температурите слабо ще се повишат и максималните ще са между 29 градуса и 34. По Черноморието денят ще е с много слънце. Повече облаци ще има само до обяд по северния участък. Вятърът ще е доумерен от северо-исток, а водата от 25 до 27 градуса. Над планините в часовете след обяд ще се заоблачи, но само на отделни места и то за кратко ще вали. По високите части вятърът ще е умерен, на 1200 метра ще е 22 градуса, а на 2000 около 15. В неделя остава слънчево, над Западна България обаче след обяд слабо ще вали. В понеделник и вторник над западната половина отново се очакват валежи, а над източната ще остане слънчево и топло. Такава е прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!